Здравейте, надяваме се, че добре прекарвате коледните и новогодишните празници в днешният епизод от нашата поредица, в която правим обзор на събитията от изминалата 2022 година, ще говорим за месец септември. Месец септември слага край на дългите летни почивки, както също и децата тръгват отново на училище. Тогава стартира и новият боулинг сезон. Тази година обаче, точно през месец септември, нямаше нито един официален турнир, само тренировки и приятелски срещи между атлетите. Затова за днешния ден сме решили да ви представим нещо по-интересно, а именно компилация от някои от най-трудните комбинации, които атлетите бутнаха през целия сезон. Сплитове, лошаути, каквото и да е, всякакви интересни удари сме ви подбрали. Надяваме се да се насладите на високото майсторство, което показаха много голяма част от атлетите през цялата година. Пожелаваме ви приятно гледане! Не забравяйте да харесате това видео и да последвате нашите профили, тъй като имаме още месеци, които трябва да обсъдим в нашата поредица, така че очаквайте съвсем скоро нашите видеа. Благодаря ви за гледането и до нови срещи!